24-часовия полет. Цял ден стояхме на марината на Сейшелите и вързахме въиците на 20 въици. Капитана реши да тръгнем през вечерта, понеже през деня има 3 метра вълни, а вечерта щяло да има по-малко. По-малко са 2 метра и половина. Лашкаме се вече тук 2 часа. Тогава глупости 2 часа, 6-7 часа вече се лашкаме. Заспахме с Влади тук на отворен прозорец. Заваля, загърмя и всичко е мокро. Не знам как са колегите, имаш някои, които спяха отвън, вече едва ли са отвън. След поредната грамотевица обаче капитан реши да спре лодката на едно място и сега се климбучкаме тук на едно място. Би трябвало да сме там след 2 часа, по цялото пътуване е 12 часа до остров Плейт, който е с големината на Южен парк. Толкова малко и диво островче. Надявам се да си струва 36 часа до там път и да хванем нещо, ако можем да се държим на краката си на сутринта. Общо взето, това е за сега положението. Първите забятания след 30-40 часа път. Първата, дай те штракна. Така и така съм дотичал. Дърпаш ли много тоя плетен джиго? Дърпаш ли да го ема. Първото GT. Първото GT, първата риба. Първата е на светли, Първата моя риба, първата е на светли. Ай, уточнявай, уточнявай. Паракуйте, нали не ги броим? Айде, давай. Троен удар! Залоствайте се, момчета, че ще има паднали от лодката. Оу, бейбе! Тя и моята не е малка. Рибите са горе обаче. Та е малко по-голема. Ма какво ти, скъса ли бе? Само аз ли останах, бе? Сигурен ли си, че да не го пипам аванса? Първи ден риболов. Трима сме с морска болест. От време на време, като се почувстваме по-добре, ловим по някоя риба. Иначе през останалото време лежим и ни пере яко дъжд. Но въпреки това е страхотно. Добър! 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 Добър!
Здрасте, Влади, едра ли? Охо, вижда се! Не, убирай, убирай, не ял, не ял. Fucking monster! Браво, е пилотче! Групер някакъв сте. What is that? Snapper? Escape snapper. А? Браво, е! Снимаш ли, бе? Дай за снимка. Държи се така. Чакай, чакай, не посягай така. Ето, да. Важно се е от тук и държиш. Опера. Или не трябва? Давам! Давам хер! Давам хер! Оу, бебе!
отгоре, ми едната отдолу, другата отгоре. Айде, штрак! Без бухалка в голову.